София, столицата на България, ви приветства. Този оживен град е сгушен в Софийската котловина, заобиколен от величествени планини. София е смесица от древна история и модерна енергия. Сърцето на града бие с младежки дух, а душата му шепти история от векове. Елате, разходете се по очарователните улици и открийте скритите съкровища на София. Пътешествието ви започва от великолепния храм-паметник Свети Александър Невски. Този архитектурен шедьовър доминира силуета на София със своите златни куполи. Построен в началото на ХХ век, храмът е в памет на руските войници, освободили България. Влезте вътре, за да видите спиращи дъха мозайки и изящни детайли. Храмът е символ на българо-руската дружба и доказателство за изключително майсторство. След това се разходете до Народния театър Иван Вазов, един от най-емблематичните културни паметници в България. Тази величествена сграда, кръстена на литературния гигант на България, е фар на българската култура. Тук се провеждат някои от най-значимите театрални представления и културни събития в страната. Възхитете се на неокласическата му фасада и си представете пленителните представления, които се провеждат в него. Всяка година хиляди посетители се събират тук, за да се насладят на изкуството и културата. Отсреща се намира Борисовата градина, зеленият оазис на София. Този парк е идеалното място за отдих и разходки сред природата. Този обширен парк предлага спокойно бягство от оживения град. Със своите широки алеи и зелени площи, той е предпочитано място за семейни разходки и пикници. Насладете се на разходка, релаксирайте край езерото или просто се потопете в спокойната атмосфера. Борисовата градина е истинско бижу в сърцето на София, където всеки може да намери своето място за отдих и релаксация. Четвърта част. Ехо от миналото. Древни съкровища. София е град, където историята шепти от всеки ъгъл. Разходете се по улиците и ще откриете следи от миналото, вплетени в съвременния живот. Под модерната фасада се крият останки от римското и минало. Тези археологически находки разказват истории за древни времена и култури. Посетете древните руини на Сердика, римското име на града. Тук можете да видите как римляните са живели и работили. Възхитете се на добре запазените мозайки и си представете живота в римско време. Тези изящни произведения на изкуството са свидетелство за уменията и креативността на древните майстори. Ротондата Свети Георги е друго задължително място за посещение. Тази малка, но впечатляваща църква е един от най-старите запазени християнски храмове в България. Тази ранно християнска църква, датираща от IV век, е свидетелство за несломимия дух на София. Нейната архитектура и история са живо доказателство за богатото културно наследство на града. Пета част. Да се насладим на София. Къде да се поглезим? След ден на разходки, поглезете вкусовите си рецептори с кулинарните изкушения на София. Градът е известен със своите разнообразни и вкусни ястия, които ще задоволят и най-изтънчените вкусове. Центърът на града предлага разнообразие от традиционни ресторанти и уютни кафенета. Тук можете да опитате автентични български ястия, приготвени с любов и внимание към детайла. За автентично българско преживяване, опитайте баница, солена тестена закуска или шопска салата, която е символ на българската кухня. Шопската салата е освежаваща комбинация от домати, краставици и сирене, която е идеална за горещите летни дни. Не забравяйте да се насладите на чаша силно българско кафе. Традиционното българско кафе е известно със своя богат вкус и аромат. Очарованието на София се крие в способността й да изненадва и да радва. Градът предлага множество възможности за забавление и релакс. От големите булеварди до скритите дворове, София е пълна с изненади и скрити съкровища, които чакат да бъдат открити. Градът ви кани да откриете неговите тайни и да създадете своя собствена история в София. Независимо дали сте тук за първи път или сте редовен посетител, София винаги има нещо ново и вълнуващо да предложи.